Легенда за Футио. Българските земи са богати на скрити съкровища. Някои от тях са останали още от времето на траките, древните римляни и византийците. Други са заровени от разбойници османлии. Когато вече не можели да носят плячката си, те я скривали на тайно място с надеждата да си я приберат по-късно. Така постъпвали и българските хайдути и комити. Попаднали в безизходица, заравяли събраните за оръжие пари. Смята се, че скрити съкровища могат да се намерят при стари крепости, манастири и гробища или в пещери. Според поверията, имането се закопавало в земята, в съндък, гърне или делва. Важно било и да се избере по-особено място – до дърво, камък или брод на река, при мост, чешма или кладенец. Наоколо оставяли специални знаци, нишани, които да бележат местонахождението му. В някои случаи изработвали и карти върху хартия, камък или метал. Според легендите, всяко имане, престояло в земята поне 9 години, си има таласъм. Таласъмът броди в потайна доба и връхлита закъснели пътници. Малодушните се стряскат, разболяват се и за броени дни умират. Смелчаците обаче влизат в схватка с демоничното създание. Щом успеят да го хванат за ушите и да го удържат до първи петли, в ръцете им остават дръжките на казана с богатството. Щом съкровището е отредено за някого по Божия воля, то му се всънява. На сън му се открива мястото, където е заровено. Повечето хора сами стават жертва на имането. И до днес из цяла България се разказват истории за иманяри, застигнати от проклятието на намереното съкровище. Те полудяват и умират, а беди сполетяват рода им до 9-то коляно. Някои щастливци обаче успяват да избегнат проклятието, като правят хаир, раздават част от парите на сиромаси, правят чешми, строят църкви или манастири. В средата на 19 век, преди България да добие независимост от Османската империя, Ага на Карпачево станал един добър и милостив човек. Агата бил справедлив, не наказвал жестоко и не издевателствал над раята. Добротата му била ненадмината единствено от имането му. Бил заможен, имал просторни ниви в няколко села, обработвани от десетки ратаи. Футио от село Карпачево също бил ратай при Агата и му работел ангария. Футио бил работлив и прозорлив човек и Агата много му се доверявал. Дълги години той му служил вярно и прилежно. В смутните дни преди освобождението Футио решил да се отблагодари на Агата за добрината му. Той се заел с организирането на бягството му и помогнал да се измъкне безпрепятствено. Агата от своя страна изразил благодарността си, като му дарил всичките си земи. Така изведнъж Футио станал много богат човек. След като бил ратайствал цял живот, обаче, той не искал да бъде господар. Запазил си толкова земя, колкото можел сам да обработва. Бил свикнал да се труди, да вади хляба си със собствените си ръце. Останалото продал и получил много пари. Мислил Футио какво да прави с имането, мислил и решил да го скрие в пещерата на 3 км от селото. Познавал я, защото по-рано там си прибирал овцете в лошо време. Пещерата и до ден днешен носи неговото име, но имане не е открито в подземните й коридори. Останали са мъгляви спомени, че Футио раздал съкровищата на нуждаещите се още при живе. Вляза чува